Здравейте, поредното хитово предложение от Google вече е факт, а този път софтуерният гигант се е спрял на LG при създаването на хардуера за смартфона си LG Nexus 4. Той носи цялата класа и блясък на Nexus продуктите. Изработката е както винаги изчистена и солидна, за разлика от първото поколение Nexus смартфони, където имахме матова пластмаса, сега тя е заменена от значително по-лъскав гръб на устройството. Единствената обичайна забележка в случая е, че той е буквално магнит за пръстови отпечатъци, иначе определено смартфонът изглежда доста по-красиво и стилно. В долната част до известна степен усещането за елегантна цялост на смартфона се нарушава от двата малки винта до USB конектора. Все пак това са до голяма степен и пренебрежими факти и зависят най-вече от конкретната ви нагласа към тях. Имайте ги все пак предвид, ако са от значение при избора ви на подходящ умен телефон. Смартфонът притежава 4,7-инчов дисплей, който би трябвало да покрие изискванията и на най-сериозните ценители. Това е не просто IPS, а IPS плюс технология, използвана при матрицата. Точното определение на цветовете е изумително красиви. Широкия ъгли на виждане, наситени и ярки цветове, а гъстотата на пикселите е 320 на инч, с което Nexus 4 буквално диша във врата на iPhone 5. Резолюцията е 1280 по 768 пиксела, което го поставя в графата на HD дисплеите, а този път форматът е леко изменен. Това прави устройството и малко по-широко спрямо предшественика му, но и някак по-функционално за работа само с един пръст, което не е чак толкова срещано явление сред смартфоните с над 4-инчов екран. Реакцията на дисплея също заслужава похвала. Тя е ключов елемент за потребителското изживяване с всеки телефон, а за пореден път Nexus устройствата ни предлагат чудесна сензитивност, осигуряваща плавна и бърза работа с телефона. Стъклото е подсилено с Corning Gorilla Glass за по-висока устойчивост и надраскване при удари. Производителността е поверена на 4-ядрения процесор на Qualcomm Snapdragon S4 Pro с тактова честота от 1,5 ГГц. Тестовете ни го поставят на завидни челни позиции в класацията ни за производителност на смартфоните. Вероятно излишно да казваме, че Nexus 4 е подготвен да се справя с всякакво софтуерно натоварване, от интензивно браузване и висококачествена мултимедия до забавление с 3D игри и приложения от всякакъв тип. Процесорът може да отстъпва в някои бенчмарк тестове на iPhone 5, но пък видеото Adreno 320 категорично е най-доброто, което сме тествали до момента. Плавната и безпроблемна работа на хардуера няма как да остане незабелязана. Разбира се, от Google са се погрижили всичко да изглежда не само красиво, но и да функционира максимално оптимално. Устройството предлага 2 ГБ оперативна памет, която да задоволи капризите и на онези потребители, които обикновено претоварват устройствата си с броя стартирани приложения. 8 или 16 ГБ пък може да бъде вградената флаш памет, за съжаление не е наличен слот за microSD карта памет. Nexus 4 има и две камери, едната на гърба и една на лицевата му страна. Качествата им ще наречем по-скоро средни. Освен стандартните връзки като Wi-Fi, Bluetooth и GPS, налична и NFC технология за пренос на данни, а Nexus 4 предлага и безжично зареждане на устройството посредством допълнителен аксесуар, който се очаква те първа на пазара. Все пак обаче физически контакт между него и смартфона ще е задължителен, когато батерията ви има нужда от презареждане. Това определено е забавно, но честно казвам, според нас до някъде излишен бонус, или поне докато на бял свят масово не се появи безжична система, която да позволява зареждане поне от известно разстояние. За финал няма да е преувеличено да кажем, че Google Nexus 4 за момента е едно от най-добрите, ако не и най-доброто Android предложение на пазара. Ако се спрете на него, едва ли ще сбъркате в избора си. Напоследък Google рядко участват в хардуерни проекти при високопортативните устройства, които да не са успешни. Когато говорим за Google, винаги трябва да имаме предвид техните акценти: солидна изработка, висока производителност, красив и чувствителен дисплей. Това категорично LG Nexus 4 може да ни гарантира. Подробните тестове на модела може да намерите на news.smartphone.bg в ревюто на Симеон Николов. Чао от мен, Георги, до следващия път!